Здрасти пак, приятелче. Сега тъкмо свърших малко тренировката, която записах преди малко. И тъй като съм малко потен, викам даже да не сядам на дивана. Ами сега тук ще прочетем още няколко от тези басните на Езоп, ще ти запиша. После ще отида да се изкъпя сигурно. Я да видим сега, значи сега е почти 2 часа. Сега ще видим колко. Вчера записахме Щурецът и мравката. Днеска ще сме царят на птиците и ще видим за какво друго ще не стигне време. Още с първите слънчеви лъчи долината покрай реката се изпълнила с трескава врява. Тук се събирали птици от 4 краища на света. Всички трескаво се готвили за предстоящия важен ден. Самият Зевс щял да слезе да избере една птица за цар и върховен господар на всяка перната живинка по света. Представете ли си, рекла райската птица, докато се любувал на отражението си в реката. Само след няколко часа най-красивата птица ще бъде цар. Или може би най-интелигентната, поправила лебедът. Или най-царствената, изгледал с пренебрежение останалите папунякът и поклатил оранжевите пера по качулката си, които приличали до сушна корона. Старият бухал си седял на клона на едно високо дърво и спокойно наблюдавал суматохата под краката си. Чул какво си говорят птиците, замислено премигнал и проговорил. А може би Зевс ще избере за цар най-умната от всичките птици. Като чули това, птиците щели да паднат от смях, нито една от тях пукнато перо не давала за някаква си мъдрост. Ясно е отбелязал пълното и разтворил великолепната си опашката, за да скрие райската птица от очите на всички, че най-красивата птица ще спечели. Гаргата погледнала скучната си черна пирушина и въздъхнала тъжно. Ако Зевс наистина реши да избере най-красивата птица за цар, тя просто няма шансове. Мрачно загледала как шараният папагал внимателно подрежда сините и жълтите пера на опашката си. Едно ярко жълто перо се откъснало, заплувало във въздуха и бавно полегнало на земята. Гарката с копнеж се втренчила в него. Очите й се плъзнали по земята и тя видяла, че там лежат стотици пера, големи, малки, сини, червени, бляскави на точки. Колко много прекрасни пера, въздъхнала тъжно гаргата. Защо не бяха мои? Внезапно очите й блеснали. Гаргата заподскачала и бързо започнала да събира изпопадалите пера. Птиците били толкова заети с приготовлението на важното събитие, че никой не забелязал невзрачната гарга, която се суетяла насам-натам. Тя натъпкала клюна си с пера и тежко литнала към гората. По обед всички птици били готови за важното събитие. Кандидатите за цар се събрали на края на гората и зачакали грамовержеца Зевс. Грижовните беседкови птици украсявали с цветя и мидени черупки каменния трон, на който щял да седне великият бог. Тъкмо когато довършвали украсата, се чул страховит трясък, блеснала мълния и Зевс се появил в цялото си великолепие. Славейте изпели прекрасната песен за възхвала, а пингвините важно са проводили грамовержеца до каменния трон. Райската птица с нисък поклон поднесла на Зевс сладък нектар, а малките колибри се струпали около него, за да го разхлаждат с пърхането на крилата си. Нека парадът започне, прогърмял гласът на Зевс. Птиците трескаво затичали, запърхали, заподскачали и най-накрая се подредили в дълга колона, чийто край се губил някъде надалеч. Една по една пристъпили важно и наперено пред трона на Зевс. Всяка от тях се надявала, че ще впечатли Бога с премяната си и той може да избере точно нея за цар. Зевс внимателно оглеждал кандидатите, които преминавали пред него. Пръв пристъпил величественият царски орел, след него минала двойка елегантни белоснежни щъркели. Група пингвини маршували в вечерни смокинги, а едно земеродно рибарче се стрелнало във въздуха, така че всички да видят прекрасната му оранжева жилетка. Минавали наперени петли, алени ибиси, изумрудени колибри, грациозно фламинго, разкошни пълни и прекрасни лебеди. Всяка следваща птица изглеждала по-красива от предишната, а колоната им сякаш нямала край. Ето ги тук птиците. Видиш. Така. Слънцето вече се е скланяло над дърветата, а Зевс спокойно продължава внимателно да оглежда преминаващите птици. Когато и последната най-мъничката птица минала под трона на великия бог, той се е изкашлял, за да прочисти гърлото си и тъкмо да обяви своето божествено решение, откъм гората се чул странен шум. Всички се взрели очудено в тъмните сенки на дърветата. В първия момент нищо не видели, но след малко се появила странна и екзотична птица и наперено запристъпила към трона на Зевс. Никой досега не е бил виждал. Птицата имала смайваща премяна, която преливала от златно фалено, от розово към тюркоазно зелено.
Перца, напръскани с нежни точици, украсени с изящни ивици, проблясквали под лъчите на изваяващото слънце. Премяната на странника завършвала с великолепна опашка като ветрило, обрамчено с елегантни тюркоазени точки. На главата си птицата носила корона от разкошни рубени пера. Красивият странник величествено се отправил към Зевс. Птиците замлъкнали, обезсърчени и направили път. Победителят бил ясен, а той сякаш знаел това, се наслаждавал на всеобщото внимание. Когато излязъл пред скупчените потоци, птици странникът се завъртял така, че всички да видят неповторимата му премяна, а после се обърнал към Зевс и дълбоко се поклонил. Червените пера на короната леко докоснали земята пред краката на гръмовержица. Ето, тук е явно тази птица. За тази птица става въпрос. Виж ти, казал удивен Зевс, днес пред мен минаха много и различни птици. Всяка от тях красива със своя неповторима красота и затова ми беше много трудно да избера една за цар. Но сега изборът е вече ясен. Тази птица носи по-малко от красотата на всички останали. Странникът кимнал развълнувано и хвърлил тържествуващ поглед наоколо. Чува се всеобща въздишка на разочарование. Чакайте малко, възкликнал пълнат и се втренчил внимателно в опашката на непознатата птица. Не каза ли ти, велики Зевсе, че тази птица има по-малко от всички нас? Мисля, че си ужасно прав. Пълнат разбутал птиците и се приближил до непознатия странник. Това перо е мое, викнал той и дръпнал едно разкошно перо с тюркоазено око от опашката на странника. А тези са мои, извикал възмутено фламингото. Той протегнал дългата си крива шия над пингвините и отскупнал няколко бомбонено розови пера от гърба на непознатата перната. Птиците се скупчили около изплашения странник. Откраднал си тези пера от короната на главата ми, викнал обвиняващо папунякът. И моите пера от опашката занареждал папагалът. Една след друга птиците грабвали перата си и малко по малко не оставало нито едно перотце от разкошната премяна на странника. Без бляскавото си облекло той изглеждал твърде прост, дори невзрачен. Но това си е обикновена гарга. Изсъскал лебедът с отвращение. Ами да, ама че мошенничка, изтъркал с клюн щъркелът, като разглежда отблизо обърнатата и оклюмала гарга. Не мога да повярвам. Вреснал пълнат. За малко взе да избере за цар тази жалка гарга вместо мен. Имахме късмет, че не избра теб, празноглавецо подигравателно се намесил в фламингото. Говори си, ярко-розово конте, провикнала се ядоса на птицата, за да защити своя приятел Пълна. Постепенно къвгите между птиците преминали в бой, отсякъде се чувало яростно грачене и пискане. Навсякъде се разлетява перушина, скоро нито една птица вече не изглеждала достойна да бъде цар. Гребенът на петела заполичал на дрипа, по шията на лешояда не останало и перце, а папагалът вряскал толкова гневно, че посинял. Зевс послушал, погледал тази олилия и напълно омерзен промърморил. Ама че птичи мозъци, после изчезнал с трясък. Стреснати от шума птиците спрели караницата и се огледали, съвсем забравили за Зевс. Но, запелтечил кълвачът, той не избра цар. Върни се, повикал с цяло гърло петелът, но единственият отговор бил силен неодобрителен гръм и черни дъждовни облаци, които започнали да се събират на хоризонта. Гаргата се измъкнала измежду разчорлените птици, разперил раздърпаните си криле и литнала към клона, където клюмал бухалът. Каснала до него и измърморила. Идеята май не беше добра, а? Така е, съгласил се бухалът. Най-добре е да бъдеш самия себе си. В крайна сметка никой друг не го умее по-добре от теб. Та тук, какъв е изводът от тази приказка? Да бъдеш самия себе си, а да не се представяш за нещо, за което не си. Разбрали го това? Тези са много поучителни приказки. Имаме време май за още една. Я да погледнем временцето. 9 минутки. Пак, ако извадим от 15-9, колко трябва да остане? 6 минути. Значи за 6 минути да видим дали може да прочетем Магаренцето и вълкът. Да, тя е кратичка, добре. Магаренцето и вълкът. Магаренцето си пасял край гората сред поляна с вкусни детелини. То обичал да си хапва и хрупвало ли хрупвало. Хруп, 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 хруп. Изведнъж изпукали съчки и се чуло дрезгаво ръмжене. Магаренцето подскочило от страх, обърнало се и що да види. От гората право към него тичал големият и страшен сив вълк. Очите му горели като въглени, муцуната му зейнала, от нея стърчали огромни бели зъби. Вълкът изглеждал много гладен. Късно е да бягам, помислило си горкото магаренце, с мен е свършено. В
това време вълкът наближил и магаренцето видяло страшните остри зъби. Трябвало да измисли нещо и то час по-скоро. Когато вълкът бил на крачка от него, магаренцето изведнъж ревнало. Олеле, копитцето ми, влязал ми е трън, олеле, боли. На твое място не би вдигал толкова шум за някаква дреболия. Озъбил се вълкът и се облизал. Няма да те боли дълго, така да е. Не ти остава много. Магаренцето въздъхнало. Ако ще ме едеш, ще си имаш грижи с тръна. Може да те ободе, може да ти заседне в гърлото, затова по-добре го извади. Харесва ми, че си толкова загрижено за мен. И смял се вълкът. Дано да си също толкова крехко. После вълкът се навел, за да огледа копитото. Къде ли е този трън, говорил на себе си вълкът. Магаренцето обаче вдигнало крак. Ето го, тук е. Виждаш ли го? Не, отвърнал вълкът и се навел по-ниско. Точно в средата обяснявал магаренцето и вдигнал крак още по-високо. Сега виждаш ли го? Не, казал вълкът и толкова се навел, че носът му допрял копито на магаренцето. Сигурно не го виждаш, защото го няма, викнал магаренцето и ритнал вълка така, че той се преобърнал през глава, прелетял над ливадата с детелините и паднал в гората. После се надигнал с вой и като залитал бързо се скрил сред дърветата. А магаренцето весело се засмяло след него. Харесвам вълци, дето са загрижени за тръните в копитата ми. Ето вижте как. Като го ритнал магаренцето, гледай къде се привъртява вълка. Много силен шут му било. Значи ние може да имаме даже време за още една. Тази обаче тази е малко дългичка. Няма да имаме време за нея. Не знам колко време ни е останало, приятелче. 11 минутки. Но ще имаме време за нещо. Какво ще имаме? Приказки, легенди. Тая друга някаква книжка. Ще няма те да прочетем. Ето, приказки и легенди. Ето тази. Тя е написана от Еню Кювлиев. Малко странно името, но надяваме се приказките да са по-хубави от името. Приказки. Присъдата на лъва. Веднъж лисицата и кучето отишли да се поклонят на лъва. Там заварили овцете да разказват пред царя на животните за своето нещастие и за кръвожадността на вълците. Те описвали всичко с такива трогателни думи, че кучето забравило, че се намира пред цар и започнало силно да негодува против вълците. Чакай, приятели, обадила се лисицата. Какво си се развикал? Ти забравяш, че се намираш пред царя на животните, който едничък има право да съди. Остави го да се възмущава, казал лъвът. Това негодование му прави чест. И запомнете моята повеля. От сега нататък кучето ще бъде закрилник на смирените овце. А ти, лисо, се махни от очите ми, защото който може равнодушно да слуша злодеянията, той сам е злодей или е готов да стане такъв. Ха-ха. Интересна приказчица. Това значи, че ако виждаш нещо нередно, трябва да се намесиш и да се опиташ да го правиш. Така. Неволя. Абисинска басня. Чай да видим колко... Добре, красичка е. Прегладняла лисицата, уловила една водна костенурка и стръвно я хвърлила да я разкъса. А от твърдата й черупка едва не изкъртила зъбите си. Как да те изям, като си толкова твърда? Попитала лисицата своя лов. Потопи ме във водата да омекна, обадила се костенурката от корубата. Лисицата е потопила във водата, но нали си е хитруша, застъпила с единия крак на плиткото, за да не побегне. Почакала лисицата, колкото почакала, попитала. Омекна ли? Започнах, само дето се ме настъпила, не мога да омекна. Лисицата дигнала крак, а костенурката бързо плувнала навътре в реката. Кой те научи на тази хитрост? Попитала лисицата. Неволята отвърнала весело, костенурката и продължила да плува навътре. Сега още една. Царските обуща. Чешкият крал Владислав заповядал на един от своите придворни да му купи нови обуща. Царедворецът купил и занесъл на своя крал новите обуща. Колко струват? Попитал кралят. 2 флорина, отговорил царедворецът. Какво? 2 флорина? Викнал разгневен кралят. Може ли крал да носи толкова ефтини обуща? Вземи ги за себе си, подарявам ти ги, а на мене още сега да ми купиш други по-скъпи. Царедворецът благодарил на подаръка за подаръка, отишъл в града да купи нови обуща на краля. Ала колкото и да обикалял, по-скъпи обуща не могъл да намери. Па накрая купил пак едни обуща за 2 флорина, само че друг цвят и ги отнесъл на своя крал. Колко струват? Питал кралят. 50 флорина. Браво! Ето това са обуща, достойни да бъдат носени от един държавен глава. И похвали още веднъж своя верен царедворец. А царедворецът от тази случка научил как трябва занапред да купува неща за своя крал. Нали виждаш, не винаги цената е определяща, т.е. някой път има и
много хубави неща, които са по-евтини. А някой път ние се заблуждаваме, че за да е хубаво трябва да е скъпо. Това е също така и с преживяванията. Някой път си мислиш, че за да се чувстваш добре, трябва да отидеш на някакви скъпи басейни, хотели и така нататък, а ти можеш да си доволен и като правиш обикновени неща. Хайде, чао за сега.